мислят, че когато купят стелки, всичко ще се нареди, защото ортопедът така е казал. Само че никога само стелки няма как да ти помогнат. Болката, скъпи родители, е много късен симптом. Закъснели сте. Затова информацията е злато. Има много такива случаи, които майката вика то криви краченцата, ама криви, защото стъпва по този начин. И когато стъпва по този начин, определя и начина на прехвърляне на тежестта. Ако стъпва правилно, прехвърлянето ще бъде през целия крак правилно. Ако стъпва навътре или с изнесени пръсти навън, то няма да стъпва правилно и няма да прехвърля тежестта правилно. Защо стъпва по този начин? Застъпва, защото имитира походката на тати, на мама, на баба. Тези неща оказват много силно влияние. Вредно за мен са проходилки. И дългото време стоение на децата в паяците. Там променят биомеханиката на стъпване. Когато е в проходилката в паяка, то започва да бута. И когато бута, то не стъпва с цяло краче, а то свиква да бута и да криви стъпалото на някъде. Това дава грешно запаметяване на стъпването.